Днес ще говорим за жените. Или по-точно за това как нашето общество е съгласно с едно твърдение. А то е следното. Знаете ли, коя е най-древната професия? Най-древната професия, както всички вече знаеме, е проституция. И искам да обърна внимание на това, че тя е наистина най-древната професия, т.е. първата професия. Което е много странно. Откъде на къде проституцията е първата професия? Много хора нямат никаква представа за това. И ще ви разкажа всъщност откъде започва цялата история. Тя е религиозна история. Историята за Адам и Ева, които си живеят страхотно, весели, честити в райската градина, но в нея е имало дърво с една страхотна ябълка на познанието. И понеже на Ева е било скучно да си живее така безгрижно, и си дояла ябълката и казала на Адам: моля те, дай ми ябълката, защото аз съм нисичка и не мога да я стигна. Обърна се Адам, погледнал Ева, погледнал ябълката и казал: какъв пазор? Ще ти давам ябълката. Така си ме добре намерен, всичко си наред. И тогава започва най-интересната част. Казва Ева на Адам, че ако иска да прави секс с нея, ще трябва да й даде ябълката. И понеже Адам много иска да прави секс с Ева, става, откъсва ябълката и я дава. И затова в нашата културно-религиозна общност всички ние сме съгласни и твърдим, че жените са проститутки. Защото това е най-древното. Продали са тялото си за ябълката на познанието. По-интересното е, че берач на ябълки е първата професия, защото самия Адам е набрал ябълката, за да получи услугата под формата на секс от Ева. Но по-интересното е още друго, че това битуване, че най-древната професия е проституцията и че жените са проститутки, да ни каже по-вулгарната дума, помислете как ги представя в обществото и какво отношение получават те. Като много мъже смятат, че жените са мръсници и заслужават да бъдат унижавани, бити и контролирани. И това, пак ще повторя, е заложено в нашата религиозна и културна същност. Най-древната професия е проституцията. И после уважавайте жените.